Здравейте хора, аз съм Александър Фатанасов, а това е Мартин. И сега днес ще направим един май по-нестандартен клип, защото в този клип ще ви покажем една мишка. Ето е тя. Тая мишка както виждате, тая мишка се е хванала в капана в къщата на Мартин. Оказва се, че в стаята с многото животно е имало мишка и сега е заловена. Вижте, дай си малко хляб за хапване или какво ти да това. Да, и скоро тя ще бъде убита, за жал ще бъде убита, но така и се пада, като се вира носа, където не би трябвало. Ето, виждате? Виждате, много добре. Това е майката на Мартин. Така. Вижте както това. Това беше за сега от нас, защото явно няма какво да говорим, освен за тази мишка, която е много странна, защото вижте колко е сладичка. Вижте я. Вижте я. Подурче. Това е за сега, хора. Не забравяйте да харесате видеото ни, да харесате това видео от мен и да се абонирате за канала ми, да напишете няколко коментара и да видим колко харесвания ще съберем. Да се съберем много харесвания. Не забравяйте и да, ето това е Мартин, се абонирате и за неговия канал. Както знаете, моят канал е Алекс Танасов и да забравяйте да се абонирате. Линк към канала ми ще има долу в описанието. Кажи се канала как се казва. Моят канал се казва Мартин Карамалаков. Така, не забравяйте. Там има клипове с моята рутина, за домашните ми любимци и така нататък. Може да откриете и моите клипове на Мартин Карамалаков. Внимавайте с фамилията. Карамалаков. Това е всичко от нас. Не забравяйте да харесате клипа. И линк към канала ми, пак казвам, ще има долу в описанието. Ако знаете да пише описание, ще има линк в описанието, затова довиждане, хора. Не си мислете, че той не знае как се пише описание, аз ще му кажа, малко е тъп, но така. Чао, ето я от мишката.